Здравейте, вътре на силата! Добре, ще в нов епизод по рейсата факти говорят за... Днес факти ще говорят за мъдрия джедай Йода. Факт номер 1. Йода е роден през 896 година преди битката за Явин и умира през 4-та година след битката за Явин, което означава, че умира на 900 години. Повече от вас знаят откъде го знаем това. Ето от тази сцена. When 900 years old you reach, look as good you are not. Факт номер 2. Джордж Лукас възнамерял Йода да се появи само в епизод 5 Империята от връщане на удара. Тези планове са променили по време на постпродукцията на епизод 6 за връщането на джедаите, когато детски психолог дава съвет на Лукас да покаже ясно, че Вейдър е бащата на Люк. Факт номер 3. По едно време Лукас се обмислял Йода да бъде заигран от маймуна с бастун и маска. Резултатите били зловещи и маймунът постоянно си махал маската. Факт номер 4. Стюарт Фриборн е бил натоварен с задачата да създаде образ на Йода. Той прехвърля собствените лицеви особености, горната устна е взета от учен Алберт Айнщайн. Факт номер 5. Името Йода идва от древен индоарийски език, също наричан като санскрит. Този език името на джедая означава войн. Факт номер 6. Джордж Лукас никога не е казал от кой вид е Йода и може да остане така за доста време. Но за да покаже, че Йода не е единствен от неговия вид, Лукас ни показва Ядо в епизод 1 невидима заплаха. Тя прилича на Йода, но може да се каже, че изглежда малко по-млада. Факт номер 7. Много странен факт е този, че в някои от епизодите броят на пръстите на краката на Йода са различен брой. Някой има 3, в други 4 или 5. Факт номер 8. А от главните причини повече хора да харесват епизодите 1, 2 и 3 е използването прекалено много CGI, което означава компютърно генерирани кадри. Но едва ли знаете, че Йода е бил кукъл в епизод 1, когато филма излязъл през 1999 година. Когато Лукас се прави епизод 2, клонирането е такова, той искал Йода да се бие с злодея Каунт Дуку. Но представете си кукъл да се бие, затова в епизод 2 Йода е бил компютърно генериран, а за Blu-ray версията на сагата от 2011 година Йода бил променен на CGI, за да няма хора, които да се чуят дали Йода е минал през някаква пластична операция. И честно да ви кажа, много повече ми хареса компютърно генерирания Йода. Научите ли нещо ново за мъдрия джедай Йода? Ако знаете нещо друго, може да го напишете в коментарите. Ако ви е харесал клипа, може да го харесате и се абонирате за канала ни. Благодарим, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас.